Да, приятели, пак сме тук. Почнахме втория част на CS 1.6. И то като бот играе. Сега почвам. Нали не я? Аз няма да играя ярд. Добре, ясно. Не обичам просто да играя ярд. Сега ще идва до тук. И сега какво става? Чакай. Окей. Омага. С снайпери. Гю. Ще те убие. С 5 кръвта. Как те уби? Аз почвам ярд. Добре. И аз. Омага. По-добре не идвай. Група са, 3. Внимавай. Там ли? Не знам. Май... Нали? Там аз го видях. Ама сега... Ага! Няма ли да и то е. Ето. Много бързо бунта. Ако я взема снайпер, ще прави така. Да. Аз със снайпера съм... Прама... Със снайпера е по-лесно, ама не взимам снайпера, защото не съм бот. Не обичам, просто... Само като бях малък, обичах снайпер. Вися, ако... И уба. О, един със снайпера ни уби. Колко е? Идват! Не! Отзад! Омага. Уби. Омага. Кръвта. Вися. Мисан. Видя. Аз гледам то с флаш плеер. Абе, уби го. Омага. Ще спечели. Не. Спечелихме. Губи. Ти аз ли си? Не, аз отивам оттат. Защо те снайпер са много снайпер? Ти да тук. Някой ми би. От тук има. Откъде? Тук. От тук. Това не. Този е стоял. Това се снайпер. Добре, това се има. Ти още не... Аз те мисля, че си... Не, бе. Ти... Дяк ли си? Не, а ти?
Аз с я ще оттам дали ще ме убият или не. Снайпер е, не знаеш ли? Никой не е тук. Снайпер. В яд никой няма. Там е отивам, чакай. Ау! Пича. Ау, как ме уби? Ай! Бързо, дървайте. Към някакъв пич. Бич. Видях го. А? Видях го, там стоеше. Окей. Убих го. Омага. That's so cute. Свършвам клипа. Що? Аре, още един. Да. Това играем и свършвам. После да направим в един сервер на Minecraft. Ще бъде Minecraft Ultra Survival. Хексит, аз го изтрих. Що? Не знам, с никой не играя, затова изтрих го. Вчера го изтрих. Taki процент? Не. И да, приятели, това беше от нас. Надявам да сте харесали нашите клипове. Ако харесвате, абонирайте се и чао!